Трето затваряне в рамките на година в сила от полунощ. Кое е по-различното от този път и как да пазаруваме спокойно в следващите... Поне 10 дни. Пусвате и у нас започва. Ето и другите вълнуващи теми днес. Сноубордист се загуби в Рила и издирването му продължи от късно с нощи през целия ден днес. Условията са тежки. Все още се надяваме да има шанс да се подсунил някъде. България обяви двама руски дипломати за персона нон грата заради шпионската афера. Получихме подкрепа от НАТО. Каква ще е реакцията на Русия? Вакцинацията у нас продължава, а дилемата остава. AstraZeneca или отлагане на имунизацията. Тъй като няма Pfizer, вие казвате. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В понеделник на 22 март. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Спасителна акция в Рила. Следите на 34-годишен сноубордист се губят от вчера след обед, когато с приятели се спускали по пистите на ски зона Картала над Благоевград. Каква е последната информация? Установено ли е вече местоположението на младия мъж от ски зоната Картала? Включваме Десислава Малинова. Добър вечер, Деси. Добър вечер. За съжаление, все още няма яснота къде се намира 34-годишният сноубордист. Няма и локация. Въпреки че и към момента се следят неговите GPS координати от неговия мобилен телефон, и към момента спасителите и доброволците, които се включиха в акцията по неговото издирване за последното денонощие, продължават да са тук, и към момента мероприятията са спрени, само за да решат как да продължат от тук насетне. Официално акцията не е прекратена, така че през следващите няколко часа ще се реши как ще продължат издирвателните мероприятия на 34-годишния сноубордист. Ето как протече цялата акция през денонощието. Изчезналият мъж и двама негови приятели цял ден карали по пистите на ски зона Картала. При последното спускане обаче, малко преди 16 часа вчера, решили да излязат извън ски зоната и да се спуснат по един от улеите. Изчезналият сноубордист тръгнал последен. Долу, когато където са се разбрали да се събират, там където се събират двете писти, момчето не идва. И те си мислят, че понеже е по-изморен, слизат тук в кафето на хотела, чакат го и след 15 минути започват леки притеснения. След още половин час тези притеснения прерастват в тревога. Акцията по издирване на младежа започна късно с нощи и продължи цял ден. Планински спасители, доброволци и спасителни кучета тръгнаха към мястото, където вчера са паднали две лавини, едната от тях много голяма и плътна, тип снежна дъска. Беше мъгливо и нямаше хубава видимост. В горната част вече снега, новия сняг от тази нощ само беше над 30 см. Кучетата затъваха. Ние затъвахме стръмно. Тежко беше. Район голям около пистата беше прегледан. Някои места, дето ни сравняваха по два пъти, по три пъти, но няма резултат никакъв. Всички места, където е възможно да се намира младия мъж, са претърсени от спасителите и доброволците. Търсиме и Главко Пасено. Без никакви изходни точки, освен последното място, на което е видян, но оттам нататък никаква информация на къде може да е хванал. Нямаме реално актуални данни за GPS координати, за съжаление. През деня телефонът на изчезналия сноубордист беше включен, но той не отговаряше. И към другия сериозен инцидент в лошото време, редица технически експертизи ще търсят причините за тежката катастрофа в района на Великотърновското село Козаревец, при която загинаха трима души. Това съобщиха от полицията и прокуратурата във Великотърново. Инцидентът стана около полунощ, а главният път между София и Варна в участъка на катастрофата остана затворен за движение часове наред. 20-годишната студентка по медицина Билгил Харунова късно с нощи трябвало да се прибере с автобуса от Велико Търново в родния Омуртаг. Закъснява и мястото й вече е заето. Качих се в автобуса, билета ми беше за трето място.
имаше едно момче, което беше седнало на моето място. Казах му, аз сядам тук, билета ми е за тук. Момчето обаче остава на мястото, за което Билгил имала билет, а тя се преместила назад. Автобусът потеглил и половин час по-късно се блъснал челно в камион. Момчето на трета седалка, шофьорът на автобуса и шофьора на камиона загиват на място. А Билгил оцелява. Успява да счупи стъклото и да помогне на другите пътници да се спасят. Помня само как нещо ми падна върху крака. Блъснах си главата. Изведнъж почерня направо пред очите. Като дойдох на себе си, счупих стъклото на автобуса. Сама ли помагахте на хората да излязат от стъклото? Нямаше друг кой там. Сама бе. Билгил и другите трима пострадали са откарани в болниците в Горна Оряховица и Велико Търново. Установено е, че нямат индикации за приемане, с леки травми са били и са, съответно не са хоспитализирани и са освободени. Предстои да бъдат назначени множество експертизи, които да установят причините за инцидента. Включително и това дали двете превозни средства са били технически изправни, съобщиха днес от полицията и прокуратурата във Велико Търново. Не можем да кажем каква е причината, единствено това, че времето е било неблагоприятно и е било вследствие на мокра настилка на пътя. Предстои да се изясни дали има алкохол в кръвта на водачите. Също така е назначена и автотехническа експертиза, която ще изясни какви са причините за пътно-транспортно происшествие. От фирмата собственик на автобуса заявиха в писмено становище, че загиналият шофьор е техен служител от година и до сега не е имал нарушения. От написаното става ясно още, че автобусът е имал валиден технически преглед и гражданска застраховка. Сериозни снеговалежи в страната от снощи. Жълт код днес беше обявен в почти цялата страна, в 8 области и оранжев. Затворен остава най-високият старопланински проход Троянски. На места преспите достигат 2 метра и снеговалежът продължава. Проходът Петрохан е разчистен, както и предела и превала. Въпреки снеговалежа, фирмите успяха да се справят с почистването в Смолянска област и към момента всички републикански пътища в областта са проходими. България обяви за персона нон грата двама руски дипломати заради шпионската афера, разкрита в края на миналата седмица. Според източници на Посвета и у нас, става въпрос за Максим Рипкин, първи секретар на посолството на Руската федерация в София, и Александър Зинкин, втори секретар. Посолството определи решението на българското външно министерство като необосновано. Пред агенция ТАСС Константин Кусачов, заместник-председател на Горната камера на руския парламент, заяви, че на отзоваването на руските дипломати Русия ще отговори на реципрочен принцип. Иво Никодимов следи темата. Добър вечер, Иво. Какво се знае за двамата дипломати и защо страната ни ги обявява за персона нон грата? Добър вечер. Докато са разследвани шестимата участници в групата на така наречения резидент Иван Илиев, разследващите установяват, че Максим Рипкин и Александър Зинкин всъщност са офицерите Рипкин и Зинкин от руското външно разузнаване. Именно те са получавали секретните документи, които групата на резидента осигурявала. Интересното е, че според оперативната информация, съпругата на Илиев Галина е била близка приятелка с съпругите на офицерите Елена Зинкина и Евгения Софронова. Именно под прикритието на срещи с тях, Илиева е предавала на Рипкин и Зинкин документи, които са държавна тайна. Пак по време на тези срещи в Руското посолство, Рипкин и Зинкин са предавали чрез Илиева задачи към групата на резидента Илиев. Рано тази сутрин, след почти 24-часово заседание, Софийският военен съд остави в ареста и петимата задържани за шпионаж в полза на Москва. Заместникът на посланник Елеонора Митрофанова е повикан във външното ни министерство днес. Ден след като нейно превъзходителство в първа публична изява след шпионския скандал не реагира на аферата, но рецитира стихотворение. Идет московски снег в Софии, вторые сутки напролет. В външното ни министерство на заместника на посланник Митрофанова е връчена нота, с която е даден срок от 72 часа Максим Рипкин и Александър Зинкин да напуснат страната ни. Причината не е московският сняг, а арестите заради обилния поток на секретни документи към руските разузнавачи под дипломатическо прикритие Рипкин и Зинкин.
Оказва се, че за малко повече от две денонощия разследващите успяват в 42 тома доказателства да убедят Софийския военен съд, че задържаните за шпионската афера Иван Илиев, резидента, съпругата му Галина, бившите му колеги Любомир Медаров и полковник Петър Петров и един действащ служител на нашето военно разузнаване трябва да останат за постоянно в ареста. Очевидно, те имат достатъчно доказателства, за да отидат на публичното обявяване по един такъв начин на тези доказателства. И това, което очакваме, за разлика от предни случаи, тези доказателства да издържат в едно съдебно дело и наистина да се докажат. И ако тези хора са виновни, те да понесат последствията си. Има данни, че с часове са снимали информация, която е класифицирана информация. Че един от членовете на групата е служител в регистратурата или ръководител на регистратурата за класифицирана информация в Народното събрание. Според източници на Посвета и у нас, пред съда, прокуратурата е представила доказателства, че в дума на полковник Петър Петров, който е заместник шеф на дирекцията в Министерство на отбраната, която отговаря за бюджета и разходите на армията, са намерени документи с поверителен гриф на НАТО. Те имали отношение към плановете на Алианса за финансиране на стратегически програми. В домовете на така наречения резидент Иван Илиев и на Любомир Медаров са открити снимани голямо количество документи с гриф НАТО Секрет. По-високия гриф в Алианса е НАТО Топ Секрет. Максим Рибкин и Александър Зинкин са седмият и осмият руски дипломати, които страната ни обявява за персона нон грата през последната година и половина. Според информацията, с която разполагаме, решенията за изгонването на предишните шестима дипломати са взети докато групата на резидента Иван Илиев е била на контрол от ДАНС и разследващите. Според оперативна информация, именно Александър Рибкин в края на февруари лично разговаря с Галина Илиева, като и казва да предаде на съпруга си Иван Илиев, че работата трябва да спре за година. Анализът на руснаците за изгонените дипломати им подсказал, че явно групата на Илиев е прихваната от нашите служби. Иво Никодимов с последни новини за шпионската афера. И първи коментар на генералния секретар на НАТО. Йенс Столтенберг съобщи в Твитър, че е разговарял по телефона с премиера Бойко Борисов. Столтенберг нарича България надежден съюзник и допълва: обсъдихме различни въпроси от дневния ред на НАТО, включително нашите отношения с Русия. Борисов от своя страна е уверил Столтенберг, че НАТО винаги може да разчита на съюзническата солидарност на България и политическата воля за това от голямо значение. По-рано в Брюксел Йенс Столтенберг изрази подкрепа за България и увери, че Алиансът следи отблизо разследването срещу предполагаема шпионска руска мрежа у нас. Той говори и преди двудневната среща на външните министри от пакта, която започва утре. Следим отблизо българското разследване на предполагаемата руска шпионска мрежа. НАТО винаги насочва усилията си към защитата на класифицираните документи и информация и напълно подкрепяме работата на нашия съюзник България да се бори с руската зловредна дейност на своя територия. На срещата на външните министри на страните от НАТО, която започва утре, ще обсъдим отношенията ни с Русия. Наблюдаваме определен модел на настъпателно поведение от страна на Русия в последните години, включително агресивни действия срещу държави като Украина, но също така вмешателство във вътрешните работи, процеси и подкопаване на доверието в нашите демократични институции или опити за това, както и намеса в изборните процеси. И другото важно от понеделник. За трети път от началото на пандемията преди година отново сме призвани: останете си вкъщи. По-строгите ограничителни мерки са в сила от днес. До края на месеца, вече знаете, затвориха училища, детски градини и заведения. Забранени са посещенията в игрални зали, казина, фитнеси, басейни, както и в кина, музеи и галерии. Наш екип проследи работата на търговските вериги. Зоя Велинова по темата. При третото затваряне сред най-засегнатите са не само ресторантьорите, но и част от веригите магазини в страната. Магазините за нехранителни стоки над 300 квадратни метра от днес не работят. Оказва се обаче, че може да поръчате стока от тях онлайн, като влезете в страницата им, харесате определената стока, поръчате я и може да я заплатите тук на място, има работеща каса, както и да ви я доставят вкъщи с безплатна доставка. Исках избрания телевизор от мен и го платих на каса. Бързо, лесно? Да, за 5 минутки. Всичко си е както при обикновено пазаруване, с гаранция, с абсолютно всичко. Други нехранителни магазини стигнаха още по-далеч. Изнесоха част от стоките навън, както и касата за заплащането им. Това са нещата от първа необходимост.
И от сутринта общо взето сме продавали предимно кабели, където сме, клиентите са имали проблеми с тока, кранове, спукани водомери и така нататък. Проверка по хранителните вериги в столицата показва, че те работят нормално, няма опашки. Единствено хората под 65 години дошли във времето между 8:30 и 10:30 часа, които не знаеха за зеления коридор за възрастни хора, бяха неприятно изненадани и изразиха недоволство. Това просто е излишно, защото пенсионерите пазаруват по цял ден, през целия ден. А пък ние, които ходим на работа, не можем сутрин, като тръгваме за работа, да си купим неща, каквото ни трябва. Представете се, ако имате малки деца и сутрин кажат, че искат кисело мляко и не ви пуснат в магазина. Що се отнася до известна верига магазини за нехранителни стоки и играчки, която при предишните два локдауна работеше, на този етап също е затворена. И за имунизацията у нас, 4 дни след падането на забраната за използване на препарата на AstraZeneca. Как върви процесът по имунизация и има ли притеснения сред хората относно оксфордската ваксина? Въпрос към Татяна Йорданова. Добър вечер! Здравейте! Днес успяхме да обиколим няколко пункта за вакцинация в София. Това, което забелязахме е, че по-голяма част от хората бяха подготвени, че дори да са пожелали да се имунизират с Pfizer или Moderna, то най-вероятно ще получат AstraZeneca. По-голямата част от хората нямаха притеснения относно това, но пък имаше и такива, които обиколиха няколко пункта, за да търсят ваксина различна от AstraZeneca. Поискахме от Министерството на здравеопазването конкретни данни за това дали след като ваксината на AstraZeneca беше спряна и след това отново разрешена, дали хората, които искат да се вакцинират с нея, са намалели. От дадената информация става ясно, че преди да бъде спряна, от нея са били поставени общо 174 000 дози, което прави средно около 5272 вакцинирани на ден с AstraZeneca. След като беше спряна и отново разрешена в последствие AstraZeneca, за да бъдат поставени тези 5000 дози, са били нужни не един, а 3 дни. Вакцинацията, както и сега, и преди и след казуса с AstraZeneca, е най-интензивна в столицата и в големите областни градове, а най-слаба остава в областите Видин и Монтана. Но повече за проблемите, които откриват и хората, които искат да получат ваксина, и тези, които я поставят, чуйте сега в репортажа. Пред пунктовете дилемата за някои беше една – AstraZeneca или отлагане на ваксината. Тъй като няма Pfizer, вие казвате. Повечето избраха без да се колебаят. На фона на рисковете, които са от самото заболяване, мисля, че каквито и рискове да има с ваксината, те са пренебрежими. Ако според всички здравни регулации ваксината е безопасна, няма проблем. Предпочитам другата ваксина, но нямам избор. И лекарите не смятат, че има спад в желанието на хората да се вакцинират. Има хора, които са записали РНК ваксина, обаче като разбират, че няма, и минават си на AstraZeneca. Най-добрата ваксина е всъщност поставената ваксина. Не липсваха и такива, които обикаляха пунктовете, за да намерят ваксина различна от AstraZeneca. Предпочитам да изчакам Pfizer. Но не само, че нямаше ваксини на Pfizer и Moderna. В пунктовете, които обиколихме, и AstraZeneca се изчерпа. Проблем, който засяга и личните лекари в столицата. При нас има около 400 000 човека, които чакат да бъдат имунизирани. И далеч от столицата. Процесът на вакцинация се оказа почти невъзможен процес. Беше практически блокиран поради липса на ваксини. Специално за моята практика, 2 флакона, 20 дози за 280 чакащи в моя списък. И ще почакат, докато България получи по-голяма пратка от ваксините. Следващия месец се очакват някъде около 300 000 ваксини и всяка флаконче, което влезе в България, веднага бива разпределено към пунктовете за вакцинации и към личните лекари. От Здравното министерство предполагат, че едва тогава дилемата пред пунктовете ще изчезне и право на избор на ваксина ще има наистина.
както разбрахте, следващият месец се очакват нови 300 000 дози ваксини, но от коя ваксина заместник здравния министър не поясни. Иначе от Здравното министерство казаха още, че за сега ваксините на Pfizer и на Moderna се пазят за хората, които имат една вече поставена доза ваксина от тези две фармацевтични компании, както и за хората, които ще участват в секционните избирателни комисии на предстоящите избори. Благодарим ти, Татяна Йорданова, за вакцинирането днес. А Изпълнителната агенция по лекарствата публикува продуктовата информация за ваксината на Джонсън и Джонсън. Подобно на AstraZeneca и тя е векторна, но се прилага само една доза и може да се съхранява в обикновени хладилници. Това я прави крайно удобна за масова вакцинация. От ваксината на Janssen очакваме 2 милиона дози и първи доставки през месец април. А ваксината срещу COVID-19, разработена от Оксфордския университет и AstraZeneca, има 79% ефективност за предотвратяване на симптоматични случаи на заболяването. Това съобщиха от компанията. Това поне показват резултатите от мащабно проучване, проведено в Съединените щати, Чили и Перу. Ваксината е безопасна и 100% ефективна при предотвратяване на тежко боледуване и влизане в болница. В проучването са участвали над 32 000 доброволци от всички възрастови групи. В нито една от тях не е регистриран повишен риск от тромбози. Очаква се данните от проучването да повишат доверието в британската ваксина, след като няколко европейски държави спряха употребата и заради единични случаи на тромбози. Освен това, проучването показва 80% ефективност и при имунизирани над 65 години. И още ефикасността се увеличава, ако се удължи периодът за поставяне на втората доза повече от 4 седмици. Това означава, че може да се увеличи броят на хората, които да получат първата си доза. В телефонен разговор с създателя на германската компания BioNTech, премиерът Бойко Борисов, заяви, че основното предизвикателство днес е ваксините да бъдат достъпни за всички граждани не само в Европейския съюз, но и в световен мащаб. Борисов допълни, че България има дългогодишни традиции в производството на лекарства и ваксини и покани германския учен и екипа му да посетят страната ни, за да се запознаят с дейността на Булбио. Словакия е в политическа криза. Тя е заради разногласия в правителствената коалиция около управлението на премиера Игор Матович. Самият той е готов да се оттегли, но при определени условия. Кризата е в момент, когато нивото на заболеваемост и смъртност от COVID-19 в Словакия е едно от най-високите в света. Дясноцентристският словашки премиер Игор Матович изрази готовност да напусне поста си, за да ликвидира разногласията в четирипартийната коалиция, най-вече заради управлението на COVID-кризата. Той е готов да се оттегли, ако партньорите му се съгласят на някои условия, сред които той да остане да работи като член на правителството. Матович настоява за оттеглянето на двама министри и на двама парламентаристи от две коалиционни партии. Считаме оттеглянето на икономическия министър Рихард Сулик от правителството на Словакия за абсолютно необходимо. Гледаме положително на предложението за оставка на правосъдния министър Мария Коликова и го приемаме. Коалицията в Братислава е белязана от спорове за ръководния стил на Матович. Икономическият министър го нарича хаотичен. 47-годишният Матович е бивш медиен магнат, известен активист срещу корупцията. Наблюдателите го определят като непредвидим. Напрежението взе връх, когато той купи дози от руската ваксина Спутник, без тя да е одобрена от европейския регулатор, и с това предизвика недоволството на коалиционните си партньори. Матович лично посрещна доставката на летището в Кошице, но вакцинацията с нея не е започнала. Малко над 5 милионата Словакия, заразените са близо 350 хиляди, а починалите над 9 хиляди. Сегашните формации в правителството спечелиха изборите миналата година на фона на гнева на словаците след убийството на разследващи журналист Ян Куцияк. Европейският съюз наложи днес санкции на 11 физически и юридически лица от различни държави за сериозни нарушения на правата на човек. Сред санкционираните има 4 китайски представители, участващи в управлението на лагери за задържане на уйгури. В отговор Пекин наложи ответни санкции на европейски представители, сред които е и българският евродепутат Илхан Кючук. Още за срещата на външните министри от Европейския съюз от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Последните санкции, които Европейският съюз е наложил на Китай, са били през 1989 година заради смазването на протестите на площад Тянанмън.
Днешните ограничения срещу китайски представители са заради сериозни нарушения на човешките права на уйгурите, малцинство, което е подложено на изтезания, включително в концентрационни лагери. Пакета от мерки включва 4 физически и 1 юридическо лице от Китай, които са играли активна роля в създаването и внедряването на китайската политика в Синцзян. По време на срещата разбрахме, че Китай е отговорил на тези санкции. Вместо да смени политиката си и да отговори на нашите легитимни притеснения, Китай си затваря очите. Китайските ответни мерки са неприемливи за нас. Сред санкционираните от Китай европейски представители има и евродепутати, сред които е и българският Илхан Кючук. В черния списък на Пекин влизат още политици от Нидерландия, Белгия и Литва, както и учени. Министрите на външните работи обсъдиха днес и отношенията с Турция. Според Брюксел през последните месеци се наблюдават положителни стъпки от страна на Анкара за възстановяване на диалога с Брюксел. Проблемна за Европа обаче остава вътрешната ситуация в Турция. Европейският съюз призова Ердоган да се върне към Истанбулското споразумение, което страната напусна в събота. И още около Турция рекорден срив на турската лира, след като президентът Ердоган изненадващо уволни управителя на Централната банка. Лирата поевтиня с 17% спрямо долара. Опасенията са, че ще продължи да се срива и ще доведе до смущения и на други финансови пазари. Още от Биляна Бонева. Шок на фондовите борси в Турция след решението на президента Ердоган да отстрани шефа на Централната банка Наджия Акбал. Той беше уволнен в събота, 2 дни след като увеличи лихвения процент, за да бъде овладяна инфлацията в страната. Създава се усещането, че Турция е държава, която не следва никакви правила. Няма закони, няма правила. И всичко това оказва влияние. Наджи Акбал е уважаван финансист, бивш финансов министър и третия директор на Централната банка на Турция от средата на 2019. Той се задържа на поста по-малко от 5 месеца. Време, за което успя да стабилизира лирата. Това, което се случи, беше изненадващо. Свикнали сме валутните курсове да падат и да се качват, но от всичко това страдаме ние, обикновените хора. Ердоган определи за наместник на Акбал Шахаб Кавджаоглу, професор по банково дело, бивш адвокат и бивш депутат от управляващата партия. Кавджаоглу има напълно противоположни виждания за овладяването на инфлацията от своя предшественик. Подобно на турския президент, новият директор на Централната банка изповядва теорията, че до инфлация водят по-високите, а не по-ниските лихви. Не знам какво ще се случи, но всичко това ни засяга. Не можем да си намерим работа. Цените постоянно растат. От началото на 2018 лирата е загубила около половината от стойността си. Освен финансова нестабилност в страната, прогнозите са, че с огромния срив на лирата, Анкара може да предизвика голям отлив на инвеститори. На 96 години почина доайенът на българската дипломация Райко Николов. Той е бил дългогодишен посланник на България в ООН, в бивша Югославия и в Италия. Част от тези, които формираха балканската политика на страната ни преди 1989 година. Той е човекът, върнал Сергей Антонов в София. Автор на поредица от книги, които бележат ключови моменти от историята на българската дипломация от края на века. Райко Николов е и баща на посланика на България в Великобритания и бивш служебен премиер Марин Райков. Нов обрат по случая с незаконната печатница, разбита миналата седмица в столицата. Според експертиза на БНБ, откритите банкноти не са реквизит, каквато беше защитната теза на двамата задържани, а не истински парични знаци. Очакват се резултатите от експертиза, която да докаже дали банкнотите са разпечатани с печатарската машина, открита на територията на учебно заведение в София. За експертизата на БНБ са били предоставени произволно избрани банкноти от намерените милиони долари и евро. Заключението сочи, че паричните знаци не са реквизитни пари. Реквизитите могат да бъдат оптично по-големи или по-малки, да бъдат само едностранно отпечатани и да нямат защитни елементи. Иззетите по нашото дело парични знаци са всъщност двустранно отпечатани. Те са със същия размер, както оригиналната банкнота. И по-голямата част от тях имат 2, а някои повече от 2 защитни знаци, а именно нишка
и воден знак. Според събраните доказателства, иззетата техника е идентична с тази за производството на истински парични знаци. От прокуратурата изнесоха и подробности за един от претърсените адреси – халето във висшето учебно заведение. Въпросното хале е отдадено с договор за наем на търговско дружество, чието едноличен собственик на капитала е пак висшето учебно заведение. Управител на това търговско дружество е бивш ректор на висшето учебно заведение. Управителят на дружеството също е разпитан. Утре предстои отново да бъде гледана мярката за неотклонение на двамата задържани. Прокуратурата ще поиска задържане под стража за 25-годишния Пламен Иванов, който устрои истински екшен по улиците на Казанлък в неделя и се наложи да бъде спрян с изстрели по гумите на автомобила му. Иванов е криминално проявен и осъждан. Темата следи Десислава Петкова. Пламен Иванов никога не е притежавал шофьорска книжка. Това обаче не му пречело да сяда зад вулана и да предприема рисково шофиране. Има няколко административни акта и наказателни постановления за това. Има две регистрации в полицията за кражба, а при гонката вчера е бил дрогиран с амфетамин и марихуана. Заради притежание на дрога е бил осъден на 3 години лишаване от свобода. Пламен Иванов е освободен от затвора преди 2 години условно предсрочно, тъй като с поведението си е показал своето поправене. А в Казанлък продължават протестите в подкрепа на униформените, срещу които започна дисциплинарно производство. Ами аз подкрепям полицаите, защото според мен са постъпили правилно и не трябва да се толерират такива хора като това момче, наркомани и с риск да застрашат други животи. Според мен полицаите са направили правилния избор. Пламен Иванов все още не е дал показания. Предстои прокуратурата да вземе отношение и по поведението на двамата полицаи, които са нанесли побой при задържането на Иванов, според разпространен в социалните мрежи видеоклип. Това ще стане след приключването на образуваната дисциплинарна проверка за инцидента, уточниха от районна прокуратура Стара Загора. Завършваме с нещо по-приятно. Любопитни кулинарни кадри, исландски учени смело изследваха възможностите за приготвяне на скара върху лава. Гастрономическото проучване се проведе на 30 км от Рейкявик в района на вулкан, който избълва лава за пръв път от 800 години. През уикенда в зоната бяха допускани посетители, но днес достъпът е ограничен заради висока концентрация на димни частици във въздуха. Следва предаването Гласовете на България. Водеща е Нора Арсова. Още новини четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.